Йоу, здравейте! Аз съм Венци и това е четвъртия епизод на Компютър от нулата. Пичове, тък му паркирах, идвам да взема новия компонент за нашия компютър и нямам търпение да ви го покажа. Компонента ще го вземе от един много готин човек, нямам търпение да ви запозная. Здравейте, пичове, аз съм Ивайло и днес ще ви представим малкият апгрейд, който направихме. Това ми е личният компютър в момента. Като сме сменили днес процесора от Ryzen 5 3600 на Ryzen 7 9800X 3D, което е доста голям апгрейд за мен. Дънната платка сме сменили с... Даже отидете до мене, мога да ви покажа. Това е новата придобивка, която перфектно поддържа новия процесор. И сме сложили нова RAM, 32 ГБ RAM на 6000 МГц. Като цяло в момента мисля, че доста добре се получи билдчето. Става само единствено да обновим и графичната карта, която в момента е RX 6800 XT 16 ГБ. Но като визия мисля, че доста добре се получи цялото нещо. Като визия много добре, братле. Перфектно е. Направо компютър е импът. В крайна сметка какво взехме? Пичове, това тук е захранване. Fractal 80 плюс Gold 650 вата. Това е едно перфектно захранване за нашата конфигурация. По мои сметки нашата конфигурация повече от 500-600 вата няма да има нужда да използвам, но все пак Ивайло ми предложи това захранване и пичове, забележете, за 50 лева ми го даде. За 50 лева ми даде 650 вата 80 плюс Gold. И то на Fractal, която е много прилична марка, не е куча марка. Защото, пичове, нека ви призная, в началото бях готов да купа китайското Маки, което е 600 или 650 вата. Пак е, но е бронз плюс. И бях готов да го купа него за 40 лева, все пак, нали, си казах чисто ново. Но за 10 лева отгоре получаваме много по-добро нещо, така че нямаше как да не взема това захранване. Ето, има си всичките кабели, пичове. Тук отстрани мога да ви покажа, има още слотове, надявам се, че се вижда добре. Тук има още слотове, които ще ни потрябват най-вероятно, защото всичките вентилатори не знам как ще ги закачиме. Най-вероятно ще ни потрябват, най-вероятно ще трябва да взема още един кабел, защото искам с конзолката да нареда всичко, да свети. Искам да взема охлаждане, което охлаждане също ще свети и кутията да стане една голяма топка, която свети. Ще стане топ. Ще стане топ, всичко ще бъде много яко, пичове. Това от днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, пичове, едно лайкче, едно сабскрайбче, страшно много ще ми помогне. Миналото видео събра адски много гледания, за което съм ви благодарен. Ако може и сега да съберем повече гледания, ще бъде топ. Благодаря ви още един път, пичове. Чао, това беше от мен.